Движим се под подбалканския път в момента и ще отидем в Жеребна Котел и региона там. Е много интересен, много богат, пъстър и тези грачета си личи още полъха на богатата история, занаечийска история. Гледали са много добитък. Има исторически факти. Чорбаджия, който е бил толкова богат, че имал 30 000 глава добитък. 30 000! Чакай, колко е голяма била Жеребна, как толкова хора... Да, и той е един от богатите, значи имало и други, които са имали сигурно по 5, по 10 000. Но никога не съм ходил. Жеребна е архитектурен парк. Над 300 къщи има, които са запазени в този стар български стил. А тук е бил един основен път към Търновград, а и знаеш през Балкана да се стигне до Турция. До Цариград. Търговски път, който е минавал от тук. И това е смисъл, тук, региона е бил тогава богат. Много неща са се произвеждали за Османската империя. Много се радвам, пък аз ще отида при Коста. Той е фермер, гледа кози, прави и сирене. Знаеш, че козото мляко е... Сиренето е също много хубаво, козото сирене. Ай, ще сготвим нещо малко с козо сирене. Айде, пристигнахме. Къде ето сме сега? Ето и от козе фермата. Давай. А, така. Коста, привет. Здравей. Здрасти, как сме? Мерси, че се отзова да ни приемеш в твоята козе ферма. Ти правиш тук и кашкавал и сирене. Тук в момента даже правя сирене. Точно на време сега дори сега предстои рязането. Доста голяма градина. Да, зеленчуковата, домати, пипер, всичко. Пъпеши, краставици, чушки. Козе сирене с пъпеш е много вкусно. Да. Тук сме вдясно, заповядайте. Това тук е мандричката. Колко литра има тук? В момента 500 литра мляко. 500 литра. Тук се загрява, заквасва се и сега се реже. Колко време? Колко време? Това се получава, после това се пресова после и затова се получават тези сещи се? Да. Трябва да се нареже на купчета, за да може след това, като се пребърква, то си плува в саламурата, в сорватката вътре по-точно и се получава там вече зреенето. Да. А това е ножа? Това е тук сме нарязани. Автоматичен нож. Колко после ти предстоява за саламурната? Колко оставаш да предстои? Минимум 40 дена, 50-60 дена вече започва да си става много по-добро. Колкото повече зрее, толкова по-хубаво. Колко мляко дава една коза? Ми от 3 до 4 литра. На ден? На ден. Има ли други, които гледат? Защото тук регионът е бил много известен едно време с гледане на добитък или... Да, имаше много овце на времето. А откъде ли учи занаята? Баща ми беше овчар цял живот. Да не си роднина с този животновъда, който тук е богаташ, имал 30 хиляди... Не. 30 хиляди... Това е направо е... Кихая бил. Кихая какво е? Ми това е човек с... Добитък. Много добитък, да. Животновъд сега на модерно. Животновъд. Така, сега го нарязахме. Всяко следващо бъркане сиренето почва да озрява и става по-твърдо. Я да видим сега. Значи 6 литра мляко. Чакай, пробваме. Много хубав аромат. Да. Чист, хубав. Много млечно, много... Да, това си е... Перфектно. Усещаш ли, че то не мирише толкова на коза? Не. Хора си мислиш, колко повече мирише на коза, толкова е по-истинско, нали? Да. Да, ми да, някои те си мислят. Супер, Коста, беше много интересно. Благодаря ти за... Няма за какво, пак заповядайте. Ако имам някой път възможност да видим козите, ще ми е също интересно, ама... За съжаление, сега са на паша, нали? Да. Сутринта излизат и 7 вечерта. Сутринта излизат, в 8 ако стане време, ще наминеме. Да. Айде, чао и мерси, лека работа. Чао ви, всичко хубаво и на вас. Хубаво. Нали? Много хубаво. Продължаваме за Жеребна, да разгледаме. Наистина нямам търпение. Намерих ми една жена, която е на 86 години, стара пекарка, която ще ми покаже някои кулинарни тайни. Обожавам да пътувам с теб, само това ще ти кажа. Има ли храна и готини хора? Аз съм с тебе. Обязателно отиваме да научим много рецепти и хубави български традиционни ястия. Супер. Къщите са много хубави. Запазени са точно както. Вижте, целият регион се е запазил това да бъде модерно. Къде ще си остане България по-уникална. И тук това е, знаеш, кое е най-хубавото уче? Тук си живеят хората. Не, казваш музей цялото село. Да. Тук е сигурно бил дюкан, такава занаечийска работилница.
Вътре си работи, минаваш, гледаш какво прави. Това да не е стъргалото, може би е било тук. Обаче виж и пътя. Не е мръднал. Няма дупки. Ето виж, Йордан Йовков. Жити, жаравненци. А, ето го Йордан Йовков. Сава Филаретов и той, аз не знаех, че от... Колко интересно, кои години, горе-долу, в близки години са били хората. Тогава сигурно в Желена е била в разцвета. Кой търсим? Отиваме при баба Стефка, както ти казах. Едни от най-старите жители на Желена. 86 годишна. Чух, че обича да пее. Да видим. Аз бих искал да... Да, ти шареничко. Да, аз бих шареничко. Ти като на морето, нали, да има Сергийка. Лут на шарено се радва. Да. Аз ще остана да поразгледам, а пък и ще открия баба Стефка, после за да... Пак музей. Всякъде музей. Къде отиде с тази камера? Ела малко насам, ела. Тук ли ще стоиш? Добре. Здравейте, аз съм Игор Дамянов и много се вълнувам, защото съм в Желена. Аз като актьор го чувствам много специално, защото тук е къщата на Йордан Йовков. Цялото село е своеобразен декор, филмов. Тук са снимани много филми. Тук е снимана Вода, тук е сниман филма Възвишение, тук е сниман Шибил филмът по разказа на Йордан Йовков. Всички къщи над 300 на брой са автентични, запазени. Може да видите всичко колко яко. Ето, аз тук лично бих сложил, например, един климатик. Ей, тега, тук си сложа един климатик. Тук ще си асфалтирам, ще си го направя всичко асфалт. Ще сложа туба с вода, разбираш, да си паза нали, паркоместото. Така би го направил аз. И само заради това, че хората в Желена не са мислили като мен, селото е сред 100-те национални туристически обекти. Ето е къщата на Йордан Йовков, който всъщност е получил призванието майсторът на късият разказ. Йовков не е бил богат. Къщата е маничка и много хора са живели в една стая. Но па вижте, бил е богат на това да разказва истории. Той черпи много вдъхновение за неговите герои, тъкмо от Желена и от детството си. Ело стаке? Да, добре дошъл, Андрей. Добър ден. Как си? Добре съм, заповядай. Казаха, че най-хубаво готвиш ти в Желена. Ами... Или дълго време вече? Вече съм 80 години. Предадах на младите, обаче едно още не ме оставят. Така ли? Ами казах, че си била пекарка. Да, имам пещ тук. Много агнета. За цялото село? Цялото село. И сега предадах на най-малкия си внук. Той ги прави от мен по-хубаво, да. Готваш ли или? Не готваш, така съм, като мене, аз съм му придала каквото да, трябва. Браво. А каква рецепта ще ми покажеш? Какво ами си? Сега... Виждам, че си приготвила вече, чакаш ме. Първо разбиваме тук маята с вода. Малко захар, малко солчица. Ама не ми каза какво ще приготвим? Тиганици, желевненско ястие. Аз съм се научила от майка ми, свекърва ми го праши. Ама това си е стара рецепта. Стара рецепта, да за празници, като ни додат така гости. Отиваме да каним булката, като... Канат ли са още булките? Не, канят са. Когато се роди беби, отиваме да каним булката с тиганици, стос под нос, с бувчата. Значи, браво, вие си пазите традицията. Да, да, пазим. Ще отсеем да замесим сега. Аз ще ти покажа колко. Колко ще ни трябва? Трябва да не е рядко и да не е много гъсто. Когато е рядко, поема много олио. А пък, когато... Цялото ли брашно ще ни трябва? Не. Толко? Не. Или още? Стига. Добре. Ако трябва, ще отсеем още. Да ни го прифърляме. Сега. Добре, сега какво тук слагам? Тук ще сложиш двете яйца. Колко лъжички каза? 3-4 лъжици мляко. Пълни? Да. А, пейте. Разбъркай сега. И сипи маята вече си, но тя ще втасва. Тя е втасва? Да. И сипи маята. Та малко водичка ще сложиш. Колко? А, пей. И сега вече слагам брашното. Ти всичко на око готвиш, нали? Да. Помежду мекици и катма нещо. Да. И сега е готово да втасва. Да втасва. 40-50 минути? Толкова. Печива, килимарка. А в хлебарницата ли си работил или? Мъжа ми беше пекар. Пекар е да вкарва хляба в... Той се лодеше. Във фурната. Той го и месеше, аз разкъсвах.
Да. Ама са водя месач, а пък той е пекар. Не сме карали ни училище, ни курсове, ни нищо. Петя, ама се справяхте добре? Справяме се добре. С практика, най-важно практика. 5-6 фурни хляб днеска месехме. Като дойде от технолог от Сливен да ни изпитва, ние го изпитва за печенето, мене за месенето. Първо ме попита, ако нямаш мая, как ще се замесиш хляб? А пък аз съм печен хляб, аз от едно време баба ми и майка ми се съм закваска, виждал. Нали? Да, закваска, ама трябва да се направиш тази закваска. Да. Чукан лухут, слага сол и брашно и го подмесва, подмесва днеска. Утре пак го подмесва, утре пак три дени. Три дени, точно. И вече да. Става кваса. Това, което ми разказваш, сега е модерно. Ами модерно. Сега ние отново се връщаме към старите брашно, рецепти. Нямаше брашно, моето момче. Да. Нямаше брашно. Два капака брашно слага в като тури кваса. Един капак мамулено брашно, царевечно. И една тенджера картофи смачкане с пресата. И тях ще сложи и замесва един голям квасник, ма хляб да идеш. Ти това, което ми разказа за този хляб, те го правят и в Германия, и в много страни, където картофи има. А ние тук сме ги забрали тези рецепти. Да. В България. Ето, той както... нещо се е правил. Леля Степка ние сме разказва. Закърмени с той. Хляб, пълнозърнен хляб с картофи, сварени, мачкани вътре и с заквас. Това, което сега е насякъде модерно. А ти, друго, какво ще приготвим с тебе? Едно ликьорче от орешчета. Дето не се напиеме прави... много. А, то като и женско питие, ама пак алкохол. Добре. Първо, Андреечо, се прави 1 литър ракия с 50 орехчета. Приседяват те с орехчета 20-25 ден. Да. Наливаш и на чашка. Това е само ракия и орехче, нали? Да. И е полезно даже. Не е полезно и... За кашлица. Да. 3 чашки вино. Ами ти знаеш, че вино и ракия, аз направо няма ставане после. Ами, ще видиш. Ванилия за аромат да. Слага. 2 чаши захар. Захар, да. Да. Ракия, вино, захар. Доста тежко ще... Като и женско питие, бе. И по колко пивате от това женско питие? Чашка, 2. А мъжете какво пият? Само ракия? А мъжете не го харесва, защото сладко. Ракаджии нашите хора. Сега вече май стана готово. Да, сипни се сега да видиш. Ще те опоили, ще те уморили, коше. Ще му умориш направо, няма. На здраве? На здраве. Ама ти за мен ли бъде? Еми да. На здраве. Бая гъсто и силно женско питие. Да. Ама вкусно. Ама ако е в... Глава не боли ли от това? Ми, ти няма да пиш да се напиш половин кило и глътвам се тъй за стомаха, гърло като ма боли. Браво! Народна медицина. Ми да. А, мен ли ми викаш? Ама ти си Димчо Кехая ли? А, чакай баш да те питам някои неща. Ух! Вярно ли е това Йовков, дето пише за теб? Какво сочиш нагоре? А, вярно е. Гледам, че черпиш кафенце от 10 до 11. Неделя. А, чакай, днес е неделя. Изпуснахме те, нали? Ние сме 12:30. Е, нищо да ще почерпиш. А, залепил си чашите, за да не можем да пием. Не си много разговорливо, но поне да те хвана за пръста за късмет. Чао. Да се чуе надалеко, надалеко, прекувардаш. Много е хубаво тук. Е, айде да го намеря и Андре и да хапна, защото вече съм гладен. А тестото е готово вече? Да. А те по-малки да могат да се изпичат. Той е като микици, само че е по-леко. Микиците малко по-гъсто са месят. По-гъсто, да. Аз ги попридържавам да са изпечени, да не са суро. Да. Аз ги обичам да са кафявички, така да има. Да. Моя внук с шоколад ги иди. Шки хуи станаха те. Хубави, кой ги прави? Андре! Охо, Игор! Намери ни най-после. Запознай си Игор. Добре, моето. Игор съм аз. Добре, дошъл. Добре, заварил. Много ви е хубаво тук. Хубаво ли? Много хубаво се върши. Ами хубаво ни. Ние правим тиганица. Никакво. Тиганици. Македония правят също тиганици. Така ли? Да. Също, и така му викаме тиганици. Да. Ние се посрещаме гостите с тиганици, каним си булката, лухусата и на време. Да му намерим на него една булка тук. Няма така. Няма. Язък. То останахме се бавя, мама.
Браво, много добре изглеждат. Ами кой ги прави? Той Андречо. А я виж какво направи за пиене. Той какво е сега? Пробай. Каза, че за жения ма мене рекия и виново смесено. Не е за женско питие. Това е ликьор някакъв. На орехче мириш? Орехче. Малко има, да. Не да не лъжи. Защото като пиеш, пиеш и да ти кажа, аз... После пиеш. Ами ще пиеш. Това ли са нотите? Да. Ама пеете? А, да разбрах, че пиеш. Ми, мога да пие. Това е бакарено. Състои нещо, бухчата и отива да кани булката или при бебето. Да. И е калайдисвено, не си помни годините. Се носи в изискан ресторант с глош. Майко, калорична бомба. Игорет, ти... Ето ти ганичка да има. Аз сладко ще си я хапна. Дай ми, мамо, дай ми хари, жими твоите вити гри. Сукно шамина, мамо, присел уже руна, шама видят, мамо, моми жеру нянки. Браво! Браво! Той е от извора, от истинска песен. Жеровнянка. Жеровнянка? Жеровнянка. Да. Ема, чули? Като мандрата гореше, мандрата жеруня, ската мандрата жеруня, а скат... Цялото село светеше и котенската пътека. Цялото село мирише на кашкавали сиряни. На кашкавали сиряни. Тотю по краю ходеше и си косите сгубеше и си намика думаш. Тай както гори мандрата, тай гори сърце за тебе, тай гори сърце за тебе. Той са се изживени, изживени от истина. Игор, модерния рап. Чули? Ти ме на сълзи мене. Браво, да. Жива и здрава. Тези песни предаваш ли ги на внуците или? Никой не поема да пее. Дано правнуците, имам три правнуци. Браво. Виждате в едно малко селце, но много китно, много красиво и с много-много история и традиция. Дали рецептите, дали песните отразяват и битието, и живота на хората. Наистина това са едни хубави възрожденски села, които пазат много-много българска история. Ето ги козите, Андре. Тъкво ги хванахме точно на време. Вижки се обаче няма. Имат звънци, гледаш? Да, е тези, които са водачите. Гледай как си знаят. Да, ние виж. Коста, точно на време сме. Да. Ще погледнем да имаме после как се доят. Събирайте така главата. Я, я. И звънци имате? Само да затворя вратата. Чанове. Ма вие се ме харесахте, бе. Лили, оле, оле, оле. Елате да сам, елате, ай. Виж как ме слушат вече. Така, събрали сме се днес. Защо ми обръщате гръб? Нищо не разбирам. Вие сте ги постригали, май, не? Не, те са такива голи. Такива ли са голи? Тази порода е такава. Тази българската... Бяла българска млечна. Тук е доилната зала. Тук се качват, хранят. А вие си чакате тук да влизате, за да ви доят ли? От другата страна. Айде, момчета. Ние няма ли да помагам? Ами ще помагаш. Ти си специалиста на козите. А така и пускаш храна. Виж как знаят. А те сами ли си го бутат това? Да.
Не се нареждат, закупчават им са вратовете. Пък, супер интелигентна работа. Това е интелигентна работа, да. Ама дисциплинирани са. Я да пустим агрегата само. Вече с машини всичко, нали? Еми, някои са с машини, някои карат още на ръце. Което е убийство. Колко време трае доенето? Около час и 15 минути. А иначе, ако е на ръка, тримата сигурно 3 часа. Три часа сутрин и 3 часа вечер. И а и сутрин ли ги дойдете? Два пъти, да. Коса сега млякото това и утре сутринта го събираш и го слагаш? Да, да... ето тук в хладилната вана събирам го докато стане 500 литра и го пускам за сирене. За сирене. И после пак от начало и така. Сега тук ще ги пуснат и ще отидат по другата страна. И отиват вече да почиват. Имате и една черна коза? Само една, да. Против урок или? Така ли? Да. Добре, ние ще така продължава процеса. Аз ще отида да запала с карта и да сготвя нещо. Айде, направи едно добро мизе. Айде. Докато Коста и неговата бригада доят млякото от козите и дигат толкова много шум, аз ще сготвя няколко неща. Да се залавяме, да има какво да хапнем после. Ще направя като малки тригунки, кашкавала пълнен, увит в тесто от йовка. Ще си нарежа по едно парче кашкавал към всяко. И така ще използвам саламурата, за да навлажна самите кори, за да ми залепнат по-добре. Увиваме и после правиме ето тези триъгълници. Тиганчето малко захтин. Така. Славяме ги със страната, където сме затворили, за да могат да се запечатат и да не се разтварят. Римляните са правили салата за предястие с круши и пипер. Това ще е много хубав аромат на нашата баничка. Върляме ги в тигана 7 да се карамелизират. Карамелизира се леко и точно този ефект търсим. Да се получи и го оставаме. Сега ще сложим малко пипер на крушите, така да станат пеперливи. Малко мед, има една по-течна и кръмообразна смес. Ще си преместа тригунките тук в тази салата. И ще си остава леко да почива. Следващата рецепта, 1-2 домата, ще нарежем им за пикантност люта чушка вътре. И нарязваме наситно лютата чушка. Сега ще усолим доматите да си пуснат този сок, който търсим. Ще сложи все малко зехтин. Зехтина да се ароматизира и овкуси. И ще получим този сладко-кисел ефект от домата. Леко го намачкваме. Нарежа и червен лук. За да може да пусне да се ароматизира. Козато саламурено сирене. Искам просто то да се затопли и да стане вкусно. Знаете, като се затопли, получава един приятен и интересен аромат. Аз ще му сложа и малко анасонови аромати от копъра и малко мед и да му придаде един сладко-солен вкус. Коста ми каза, че този кози кашкавал е много хубав на скарата. Ще си го сложим така натурален. Салатата за хляба, ще ми трябва малко хляб, нарязан по-нагрубо, за да може да поеме. Тук ще наслагаме хлебната ни салата. Разбира се, домати без босилек не може. Е така ще го накъсаме на големи листа, да се получи като малко лист на салата. Разбъркваме хубаво. Изливаме така върху хляба, за да може хляба да поеме целия сок. Ще си аранжираме нашите кашкавалки, така да ги наречеме. Ще да разпределим и крушите навсякъде да има. Цветове от целина, а целината много добре хармонира с крушите. Сега ще натрошим нашето сирене, така леко топличко, леко с коричка, малко листенце от босилек за аромат. Ще насложим малко от букетчетата от копър, цветовете. Ще наредим от тези шарени домати отгоре. Дори зелените домати са сладки. Андре, Андре, как уха е само? Издои ли козите? Свършихме. Супер. Коста го заряза да си работи. Не, тук трябва да е. Коста! Ела, ела сам. Да, идеално.
Косте, да, не знам да си седнеш тук, че каза да разтребе малко тук, Андре. Може ли да преместя някои от нещата? Разбира се. Да опробваме. Хапай, хапай. Да опробваме. Питаме. Давай, давай. Ще е добро. Ето го хлебчето си появи. Сиренцето препечено. Малко мило. Страхотно е всичко. Открихме отново едно невероятно кътче в България. Мога само едно да кажа. Обичайте България и я преоткривайте.